Здравейте, приятели! Това мисля, че е епизод номер 4. Малко обърнах дните и заснемам това след тренировката ми, която беше вчера и днес бях на работа до обяд, но нямах време много да снимам. Утре ще правя много тежък клек след 12 часа на работа. Ще видим как ще стане. Сега съм си направил двойна доза протеин и искам да ви покажа нещо, което току-що направих. Ще ви пусна и таймлапс видеото, което също е станало много готино, но това е най-новата ми придобивка. Това е Lamborghini Huracan, мисля, че. Так. Когато се движи, цилиндрите отзад също се движат и може да се управлява от тук. Изключително готино е. И ми е подарък от най-добрия ми приятел за рождения ден. Просто не се бяхме виждали и ми го даде вчера. И го сгубях 2 дена. Между другото, това пише, че е 9+. Оказа се не толкова лесно сгубяване. Между другото. Но изглежда феноменално. В смисъл, абсолютно ставам фен и на тия неща и със сигурност ще си взимам още коли. На Lego Technic. Изглеждат бруталистично. Скайте детайлите. Пия готов протеин. Сега е 11:10 вечерта, 1 април. В началото на седмицата ще кача епизод номер 3. Това ще е епизод номер 4 плюс епизод номер 5, защото ще сгуба 2 клипчета в едно най-вероятно. Или ще е епизод номер 4, не знам. Ще си спия протеина Nex. Между другото, започнах да го пия отскоро с мляко, защото ми е по-вкусно. Наистина много готино преди лягане. След като се затиснах на 200 кг, утре мисля да се натисне и да клекна нещо от сорта на 200. Примерно 200 плюс. Колкото имаме в резерв и искрено се надявам нещата да се получат. Затова след малко си лягам, за да мога да се наспя и утре след 12 часова смяна да видим как се справим. Така че следващата част от клипа ще бъде или утре сутринта, как си правя нещо за ядене, защото мисля да си направим протеинови палачинки, че постоянно ви обещавам за рецептата, обаче не ми остава време. Или директно в залата, което ще е вечерта, както дойде. Но the best. Здравейте в продължението на епизод номер 4. Надявам се да ме виждате хубаво. Сега ще ви покажа как се правят протеинови палачинки, за които ви говорих така ексцесивно. Слагам 4 яйца и използвам, може да използвате нормални овесни ядки, но в крайна сметка аз използвам Instant Oats на MyProtein. Препоръчвам ви ги, защото са много хубаво блендирани и сместа става много готина и много лесно се изпичат на тигана. Ако използвате овесни ядки, дори да ги смелите, не стават толкова фини, защото това като го отворим, искам да ви го покажа какво е като консистенция. Той е като изключително преработен протеин. Супер лесно, може да го блендираш и става много лесно хомогенна смес. 4 яйца, около 100 грама от овесените ядки, може и повече случаи, в зависимост как обичате и какви макроси искате да си направите. Около 100-150 мл мляко. Слагам го малко на око, за да може, когато всичко се блендира, млякото да направи малко по-течна сместа, обаче не прекалено течна, защото идеята е да може да се изпече на тигана. Ако е много течно, няма да го изпечете на тигана. Освен овесените ядки, млякото и яйцата, слагам един банан, около 100-150 грама, такъв среден банан и 3 дози протеин. Може да използвате всякакъв протеин, аз използвам суроватче, защото този, който е изолата, предпочитам да го пия вместо да го правя на палачинки и имам с вкус на ягода и ягодата много добре се връзва, защото може да сложите и замразени плодове. Сега няма да слагам замразени плодове, защото просто нямам, но може да си го направите и с замразени плодове. Тоест, накратко, 4 яйца, 100 грама овес, 100 мл, 150 мл мляко, един банан среден и 3 дози протеин. Това е смес, която почти винаги ще ви стане добра за изпичане. Може да направите горе-долу около 8-9 палачинки, такъв размер, които като цяло, ако сметнем всички калории, горе-долу около 1000 калории става цялото, обаче става много, човек. Много. И в крайна сметка сега ще взема телефона. Между другото не се вижда много хубаво, затова ще говоря от тук. На здраве. Така, вадиме кантара. Купил съм си между другото най-тъпия кантар. Не си купувайте такъв. Изключително неудобен е. Трябва да го натискам, за да тръгне. Бъгва постоянно. Слагаме 100 грама. Ето го, сега се изключи. Пу!
бе? Защо бе? Сега откъде знам колко сложих. Добре, ставам. Сега се включи. Това са горе-долу 100-120 грама. Слагаме овеса. След това слагаме протеина. Слагам 3 дози, като това ми е едната доза. Никога няма да направите лошо да си сложите повече протеин. Добре, сложих 4 дози. Слагаме го и това. Така. След като сложихме 4 дози протеин и овеса, банана. Ето ви. Даже може да не е и от хубавите банани, такъв стар банан. Тя Дани не обича, между другото, такива деца са по-меки. Тя обича тия деца. Твърди. Ох, ебати тъпите шеги. Както да разбрахте ме. Слагаме го този банан вътре. Опа. След като сложим банана, слагаме мъничко мляко. Тук го правя на око, защото вече съм я правил много пъти тази рецепта, но горе-долу ви казах колко средно ви трябва от всяка съставка. Може да експериментирате. Не е задължително да правите също като мене. В смисъл, абсолютно всичките съставки да са еднакви. Може да промените някакви работи, може да добавите някакви работи. Горски плодове, замразени плодове. Всичко може да си добавите. Въпрос на предпочитание. И чакаме. Така, като е много трудно да се блендира, добавям още мъничко мляко. Так, сега ще ви разкажа една забавна история. Преди имах блендер, който не беше стъклен. Това е блендера на Дани. Аз имах един пластмасов. И един път си правя също нещо, обаче не можеше да се блендира хубаво. И реших като най-големия глупак да бръкна вътре с една, добре, че беше дървена лъжица, да мога да натисна. Така се чу. Така се прецака този блендер, че повече нито успях да го включа, нито успях лъжицата, останките да извада от нея. Каква е поуката? Не бъркайте, докато блендера е пуснат. Са, тук има протеин, който искам да го изчегъртам, за да може да влезе вътре. Затова правя ето така, когато е спрян блендера. Нали, човек се учи от грешките си, това е най-важното. И вече една грешка те повториш няколко пъти, вече е избор. Аз съм Ганди. Друго нещо, което пак ми се е случило с блендера, когато правите, каквото и да било на блендера, колкото и да е стабилен, колкото и да е затворен, абсолютно винаги си дръжте ръката отгоре. Трябваше пребладисвам в стария апартамент горе тавана, заради един такъв случай. Но, както казах, човек се учи от грешките си. Това нещо с повече мляко, по-течно, е перфектно, ако искате да ударите сериозно хранене, сериозни калории, сериозни белтъци и сериозни въглехидрати с ниско съдържание на мазни, ако качате килограми. Тоест това цялото нещо, което го правим в момента, може да си го направите по-течно и да го пиете. Отвратително е да се пие, няма да ви лъжа, но ако искате да качите килограми е готино, защото течните калории не са толкова трудни за приемане. Тоест това нещо, ако го изпия, ще съм приел много калории, много протеин, много въглехидрат, няма да съм ял толкова, но аз просто ако съм го преглъщал. Liquid calories са много голям cheat code за качване на килограми. Не е много приятно, но са cheat code. Така, мисля, че е готово вече. Искам само да ви покажа конси. Не ме стряскай така, бе. Горе-долу. Няма ли да още един банан да сложи вътре, да стане по... Това би ли го изяла? Не. Казах ви. Ти обичаш само твърдите, нали? Да. Това нещо женско ли е или просто предпочитание за бананите? Ами, предпочитание. Сложих още един банан, защото е малко по-течно, отколкото ми се иска, за да може да се сгъсти. Може да сложите овес, може да сложите протеин, но съм сложил адски много вече от двете. Винаги, когато си правите така смес, добавяйте по-малко, за да може да не ви стане много течно, за да не добавяте още други неща. Експериментирайте. Храната е изключително лесно нещо да си я приготвяте, просто трябва да експериментирате да ви се занимава. Реално това нещо отнема 5 минути. 10. След като съм го направил, пускаме котона на medium heat, първо да загрее, после намаляваме на medium. Малко масло, аз с масло правя между другото палачинките, преди всяка, по много малко, да може да няма допълнително мазнини. И после се яде с какво го искате. Аз го ям с сладко от смокини. Дай да им кажа за това, което ти ще правиш сега. А това е друг cheat code. Както виждате, тук има 44 грама протеин. 55, извинявам се. Това е кана за айрян. Дани слага това вътре нещо, слага вода, слага малко сол и приема 55 грама протеин, пак течни. Така че, още един чиит. Аз сега ще обърна камерата към тигана. Така,
Сега съм на тигана, сложил съм малко масло, което се разтапя, горе-долу като загрее хубаво, ще почне да се чува. И като почне да се чува, намалям котона. Аз имам котон, който е до 3, има централно затопляне и отстрани затопляне. Това ми е новата печка, между другото. В това положение, 3 ако е максимума, аз палачинките ги правя на абсолютно целият тиган, смисъл не само в центъра, но отстрани да се затопи, защото тигана е голям. И намалям на 2, даже малко под 2. Поради тази причина, че ако много бързо стане готова палачинката, ще изгори. Ако стане много бавно, отнема много време. Това горе-долу на medium heat. Там ако се чудите какво пише, пише затваряй комарник. Thanks. Защото забравям да затварям комарник. Ето сега почва да се чува маслото, между другото. Горе-долу целите ето това нещо. Сега разбира се, това са около 5 грама масло. Да, калории са, но става по-вкусно. И ако внимавате, нищо няма ви стане, ако сте приели. Пак трябва да приемаме и мазнини, не мога без мазнини. Без мазнини не е хубаво, защото мазнините са отговорни за производството на много хормони в нашето тяло. Така че не подценявайте мазнините, но и не прекаляйте с тях. В принцип, затлъстяването и много от заболяванията са свързани с висок прием на наситени мазнини. Затова тяхната консумация трябва да е сведена до някакъв минимум, но не трябва да се избягват генерално мазнините. Това е някакъв много голям misconception на всичките фитнес гурута, които избягват всякакъв вид мазнини поради някакви необясними причини. Разцъквам си с черпака, так, слагаме и това го чакаме са, намаляме котон на 2. Почти винаги първата палачинка става отвратително грозно, но това не трябва да ви спира, трябва да ви мотивира да следващата. Вземем една чиния, почваме да си ги слагаме тук и с тази шпатла. Това е епизод 4, в който ще видите клипове от тренировката ми в неделя, а не се вторник. Днеска съм засел също, но това ще е за 5-ти епизод. Правих тежък клек, повторих 200 кг, клекнах ги, но не бяха достатъчно дълбоки. Поне според мен и ъгъла не се вижда много хубаво. Така, като почна да стават балончета на палачинката, е почти сигурно, че вече е готова за обръщане. Но, за да не ви се разпадне, нека да не казвам голяма дума, отстрани ръбчетата, так, и като усетите, че вече е по-твърдо отдолу, слагате шпатулата отдолу, ето така, и се молите за най-доброто. В крайна сметка, сега ако я прецакам, ще я прецакам за целия YouTube, но не я прецаках. Така, оставате, както виждате, изглежда окей. Не е нещо феноменално, така, като го погледнеш, но така, после може да обърнете още веднъж, зависимо от това как ги предпочитате. Аз ги предпочитам да са по-изпечени, защото да не са глетави вътре. И по-бавното изпичане го прави това нещо, защото реално ако е много силен котон, ще ги изпече само отвънка и ще загорят. А сега се изпича цялата палачинка. И в крайна сметка, за да проверите, по най-лесния начин може просто в средата да натиснете и да видите, ако ви остане по това, значи още много мека, много глетава. Но аз горе това съм го правил много пъти, нали, имам представа кога палачинката е мека, кога е твърда, кога е изгорена, кога не е изгорена. Така че, пак ви казвам, всичко е да го направите няколко пъти, да... Човек, вижда ли се? Не се вижда палачинката. Ето е палачинката. Така че сега може да завъртим още веднъж. Това е мека още малко и трябва, но реално като плесна така няколко пъти, пак се ориентирам. Готвенето не е лесно. Трябва много пъти да го направиш. Между другото, такива палачинки съм фейлвал хиляди пъти, с всякакви различни съставки, с всякакви глупости и в един момент просто реших да си взема това, което ви показах на MyProtein. Това да ви го показвам. И пробвах, станаха жестоки. И от тогава нататък си ги правя само с това. Ето това примерно. Това примерно е по-твърда, по-изпечена, по-хубава. И реално мисля, че вече е време да изваждаме. И сега като извадя, само ще резна едно парченце да ви покажа. Горе-долу, това е палачинката. Сега ще я пробвам, за да видя какво съм сътворил. Предполагам, че няма да е много гадно. Да. Стандартното, както си ги правя. Слагам още малко. Това е много готино, между другото. Слагаш малко масълце. Разбира се, цак. Сега, по принцип, за най-точно, сметнете колко е маслото преди да започнете палачинката и сметнете после. В крайна сметка не всичко отива в тази палачинка, но хубаво да го смятате, защото да не стават някакви фалове после. Той ми каза да си направя палачинка, аз надебелях. Това го повтаряме. Няма да ви показвам нали всяка една палачинка как се прави, но това е целият метод. Надявам се да ви е харесало. Easy peasy, lemon squeezy. Предам на Дани на проба.
Добри са, нали? Да, този път са по-хубави.